Община Видин получи целево 3 милиона и 500 хиляди лева, с които да започне основния ремонт на булевард Панония. Отпуснатите средства ще дадат възможност да се започне изпълнението на проекта поетапно. Наистина това е една от важните за нашето общество в община Видин като тема и като проблем, който през тези 3 години сме получавали доста често моби и жалби от хора заради лошото стояние на булеварда. В крайна сметка, с решение на Министерски съвет от 30 септември тази година, имаме потвърдени 3,5 милиона лева, които са предвидени за рехабилитацията на булевард Панония. Знаете, булевард Панония ни е най-дългата улица в града, приблизително около 5 км. И тъй като дължината е такава, са необходими и двойно повече средства, затова ремонта ще се извърши поетапно. Основен ремонт на булевард Панония ще бъде извършен в участъка от улица Цар Иван Асен II до улица Гео Милев. Предвидените дейности включват цялостно преасфалтиране на пътните платна. В самия ремонт са предвидени подмяна на бордюри и на настилката на тротуарите, като всички почки ще бъдат заменени с асфалт, както и подмяна на еластичната ограда в средата, в разделителната ивица, подмяна на асфалтовата настилка на платната. Ще бъдат отремонтирани отново кръговите кръстовища, старите, които след ремонта ще отговорят на изискванията. Също така в крайната дясна лента в двете платна ще се обособят велоалеи. При ремонта ще се изградят и джобове за автобусни спирки и за разполагане на контейнерите за битови отпадъци. В момента върви процедурата за избор на изпълнител. Тя е към своя край, скоро ще бъде обявен изпълнителят. След като бъде обявен, въпросната фирма ще има 180 дни за строително-монтажните дейности по изпълнение на ремонта на булеварда. Поръчката е на обща стойност 7 милиона лева с ДДС, от които 50% са осигурени с решението на Министерския съвет за одобряване на списък на инвестиционни проекти на общините по приоритети и направления за целево финансиране. Уверенията от държавата са, че на последващ етап ще бъде предоставена и другата половина от финансирането.